Уважаеми зрители, по време на кастингите в България търси талант, видяхме как следващата участничка в ролята на крадец успя по изключително атрактивен начин да обере строго охраняван сейф. Но тя направи нещо повече. Открадна сърцата на публиката и на нашото жури. Тази дама е Сирма Добрева. Здравейте, аз съм Сирма. Намираме се в залата, в която тренирам въздушните си номера. Една моя тренировка продължава около 2 часа, като първо загрявам, после правя гъвкавост и накрая сила. Най-важното е правилната техника на огъване, за да не се травмираш. Трябва някой да ти покаже точно как да се огъваш. Гръбначният стълб е много уязвим. В началото не знаех, че съм толкова гъвкава или всъщност, че мога да се огъвкавя до такава степен, защото това се получи в последствие. Огъвкавяването го направих, когато бях на 16 години. И болката е доста трудна, трябва да се свикне с нея, защото тя става ежедневие, но и това, че постоянно трябва да го правиш. Няма почивка. Не можеш да отидеш да си починеш за примерно 1 месец някъде. Последните 15 на години работя предимно в Азия. Япония, Корея, Хонг-Конг, Макао, Китай. За съжаление нямам голяма възможност да участвам пред българска публика. Наистина съм страхотно изненадана. Сама измислям всичко. Идеите ми идват преди заспиване и нощно време, когато не мога да спя. Тогава измислям всичките си номера. За мен най-важното е, когато правиш нещо, да го правиш с много любов и да намираш позитивната нагласа, за да се постигнат високи цели. Ето и нас вече с Сирма на сцената. Уважаеми зрители, всъщност нашата зала се оказа малка за таланта на Сирма, и то буквално. За да представи своя номер, тя се нуждаеше от специално пространство. Аз ви предлагам сега да видим всъщност този зашеметяващ номер и какво направи Сирма специално за нас. Уважаеми зрители, здравейте! Аз съм вашата Мария Силвестър, а това тук до мен е Сашо Кадиев, който напоследък много прилича на Борчи и непрекъснато липсва. Каква е тази трансформация, не знам. Ние се намираме на булевард България, до една много висока сграда, където след малко отгоре, някъде там от висините, ще се спусне нещо или някой. Но кой предлагам да видим сега, точно в този момент? Отивам до журито, защото са ми много симпатични. Да гледаме заедно този номер. Хоп! Браво! И сега, заповядайте. Лошо ми е. На вас добре ли тук? Лошо ми става само като ги гледам. Това са годи хора. Това е жестоко между. Жестоко е. Виж се, носа във вода. Да, безтегловни. Безтегловни, абсолютно.
красиво. Някой правил ли такова нещо? Не съм виждала. Луди хора, луди. Аплодисменти, аплодисменти. Това беше Сирма Добрева. Ела при мен малко така, тук да сме по-централно. Чудесно. Уважаема жури, доста адреналило, доста опасно. Може би вие ще кажете, Дарина Павлова, какво мислиш за това екстремно преживяване? Това е нещо невероятно. Аз мисля, че Сирма трябва да бъде записана в книгата на Гинес за иновация в акробатиката. Никъде не съм виждала нещо такова, толкова красиво, като две тела, които бяха в безтегловност. Сирма, аз съм възхитена от теб и мисля, че ти трябва да бъдеш на финалите на България търси талант. Определено. Благодаря, Дарина. Ники Илиев? Да, аз съм съгласен с публиката напълно. Това нещо беше... Твоето изпълнение на твоя партньор, разбира се, беше нещо рядко впечатляващо. Аз такова нещо не съм виждал. Да не говорим, че вие преодолявахте фактора страх и физическото натоварване, което е жестоко и го направихте толкова лесно, толкова красиво и майсторски. Така че аз съм крайно впечатлен. Наистина страхотно беше. Браво. Благодарим ти, Ники Илиев. Деси Добрева? Само искам да кажа, че Сирма се казва Добрева. Е, това сме ние, Добреви. Това е достатъчно. Супер ефект, просто супер ефектно и изключително професионално подготвено. Поздравления, аз също бих искала да те видя на финал. И да чуем господин Иво Сиромахов. Аз подобно нещо съм виждал само в Спайдърмен, но в сравнение с Сирма, Спайдърмен е просто един аматьор бледен. Страхотна идея, Сирма. Поздравявам те и наистина майсторството ти е високо-високо в небесата. Чудесно. Сирма, искаш да кажеш нещо? Щастлив съм, че успях да покажа това шоу на българската публика. Радвам се. И ние се радваме, Сирма, че ни го показва. Уважаеми зрители, ако изпълнението на Сирма ви е харесало, може да гласувате за нея с СМС на номера, изписан на вашите екрани. Още веднъж аплодисменти за Сирма Добрева. Сирма, благодарим ти. И се пази, че много опасни занимания си намерила.